Здравейте, аз съм Антон Мандилов от Асеновград. Собственик съм на животновъдна ферма. Биологично отглеждам домати, сорт Роза магия и Пинк Рок F1. С тази практика имаме повече от 30 години, като я наследих от майка ми и баща ми. През годините фермерът търси начини да намали употребата на пестициди и да произвежда чиста продукция. Именно така открива екологичният разтвор, който успешно помага в борбата с доматения миниращ молец, основен вредител по доматите. Разтвора представлява естествена смес от 1 литър сурово прясно мляко, 70 грама сода бикарбонат, 2 броя аспирин и 4 купчета мая за хляб в 15 литра вода. Растенията се пръскат на всеки 15 дни, като се покрива и горната и долната част на листата. Сместа се прилага на цялото растение обилно. Тази процедура се извършва през 10 дни, за да има ефект. Как използването на този разтвор помага за намаляването употребата на пестициди? Всичко се дължи на активните вещества на компонентите. Млякото съдържа лактоза, която под действието на светлина отделя антибактериални вещества. Содата повишава pH на повърхността на листата, създавайки неблагоприятна среда за развитие на вредители и има слабо дезинфекциращо действие. Аспиринът подобрява устойчивостта към стрес, стимулирайки вътрешни защитни механизми в растението. Маята за хляб съдържа дрожди, които при ферментация отделят ензими и растежни стимулатори. Показаният разтвор е безвреден, евтин и ефективен в борбата с доматения миниращ молец.